Здравейте на всички, вие сте с канала VASKP Smart Zone. Днес ще направя кратко видео ревю на бюджетния смартфон Asus Zenfone 5. И така да започнем. Какво виждаме на пръв поглед? От дясната страна Power бутона и бутона за увеличаване и намаляване на силата на звука. От горната страна 3,5 жак за включване на слушалките и спомагателен микрофон. От тази страна толка отвор за сваляне на задния панел. В долната страна главния микрофон и USB порт за включване на зарядното устройство, подключване в компютъра и така нататък. Отпред имаме камера, логотип на фирмата Asus, сензорен датчик. В долната страна виждаме 3 сензорни бутона за меню, вкъщи и връщане обратно, които не светят, но това не е проблем, защото бързо се привиква и се работи нормално. И също така в долната страна виждаме рамка с полукръгове в стил Zen. Изглежда много добре и приятно на докосване. В задната страна камера по заявка на производител 8 мегапиксела, светодиодна светкавица, отново логотип на фирмата Asus, логотип Intel, Zenfone и отвор за динамиката. На пръв поглед това е. Сега да свалим капака. Сваля се бързо и лесно. И какво виждаме под капака? Два слота за SIM карти. Размера е микро SIM карта. Телефона поддържа 2 SIM карти. Също така има слот за микро SD карт до 64 гигабайта. Батерията е инсталирана вътре в самия телефон, не се сваля, трябва да се разглоби. По заявка на производителя е 2150 мАч. Но ползвам го известно време, мога да ви кажа, че наистина батерията добре се представя. Сега затваряме телефона и да включим, за да видим какво. Сега малко повече за характеристиките. Паметта му е 2 гигабайта RAM и 16 гигабайта вътрешен ROM. Процесора Intel Inside 1,6 ГГц Z2560. Работи бързо, няма проблеми. Дисплей 5 инча IPS матрица 720 на 1280 мегапиксела High Definition. Защитата е Corning Gorilla Glass 3. Друго. Сега да видим какво показват бенчмарк AnTuTu и скриншот съм направил предварително. Ето виждате колко точки е набрал. 22 798 точки. Не е лош резултат, все пак не може да се сравнява с флагманските смартфони на силните фирми. Това е цената определя. Multi-touch тест.
Тест с 5 пръста отчита без грешка. В квадрант също много добри резултати. Повече от 9000 точки е събрал. Вижте зад него какви остават като Motorola, Samsung Galaxy, LG Optimus. Значи процесора много добре работи. Intel без проблеми. Друго какво да ви кажа за камерата. 8 мегапиксела с автофокус. Снимките също са много качествени. Ето виждате, тук съм направил някои снимки. Цвета, качеството. Мисля, че много добре камерата работи. Също така има автоматичните режими авто, HDR, панорама, за слабо осветление, нощно, селфи. Вие сами може да си избирате режима или самия телефон ви препоръчва кой режим да си изберете. Друго какво да ви покажа, тук от горната щорка, когато се спуска, тук би трябвало да се появяват известия, получени съобщения, позвънявания и всичко, което в електронна почта. Сега в момента няма никакви съобщения. В другата страна сваляме, тук са за бързи настройки. Подключване към интернет и всички други. Също така вие сами може да си изберете как да настроите според вас. Тук за яркост. Динамиката също не е много силна, но за сметка на това много качествен звук. Мисля, че е добре, не е лошо. Също така телефона работи на Android 4.2.2 KitKat, така наречения. Друго какво мога да ви покажа, също така това е оригинален активен кълъв за този модел, също на фирмата Asus оригинален. За да се постави, трябва отново да се снеме задния панел. Ето, поставяме го. И трябва да влезем в настройките. Customize. Също тук има режим с ръкавици. Ако зимата е студено, екрана става по-чувствителен и може да работите с него без да сваляте ръкавиците. И ето тук е Asus Cover. В момента е включено. Ето. Включваме Asus Cover. Включваме, връщаме се обратно. И ето, започва да работи. Тук без да отваряме може да сменяме различните теми, да подключваме осветлението. Също така, ако някой звъни ни търси, може да дигаме слушалката без да отваряме. И също се виждат и ако имаме съобщения или други известия, също се появяват на екрана. Което мога да ви кажа, телефона все пак това е бюджетен телефон. За тази цена много добро качество, изпълнение, също така интерфейса. В момента нямам много скачани приложения, но интерфейса е Asus Zen U. Също много добра разработка и нова на фирмата Asus.
Всеки сам решава. Надявам се да ви е харесал моето кратко видео ревю на телефон Zenfone 5 Asus. Подписвайте се на канала, поставяйте лайки. До скоро!